алтернатива на реформите, които предстои да се случват. Това е летище Стара Загора да стане една голяма индустриална зона с всички комуникации, за да може там да влязат големи предприятия, големи инвестиции да се направят, чуждестранни включително, и да се отворят работни места. Вчера отидохме до летището, в него видях добра воля да се направи така, че кредита, реално който е взет от ДКК преди години и летището е заложено, да бъде освободен, т.е. да се освободи от това задължение тази земя и в последствие да може тя да бъде прехвърлена към индустриални зони, голямото държавно предприятие, за да се реализира там като голяма инвестиция. Защото ще видите след няколко години, запомнете днешната дата, която съм ви казал, това е най-добрата алтернатива за Стара Загора, да направи нови терени и всъщност там да се развие индустрия, която да създава работни места. Терените са прекрасни, на няколко километра от магистралата, на главен път, там ако станеш 4 ленти, по общия устройствен план сме предвидили да има кръгово движение точно на входа на летището, за да може там да обръщат тирове в двете посоки. Ако се направи и тунела под Шипка, това ще даде много голяма перспектива на Стара Загора за логистични центрове, индустриални предприятия и така нататък. Бъдещето на Стара Загора е като индустриален град. Това трябва да е ясно на всички. Защото това е било във времето назад и ще бъде най-големия позитив на Стара Загора, географското положение, пресичането на транспортните коридори, свързаността с магистрали, основни пътища и така нататък. И сме в центъра на България. Това е основното ни и най-голямо предимство.